Здравейте хора, аз съм в Майнкрафт и днес ще играем Майнкрафт. Да, виждате ни, че не спава доколо. Това е друг сървър, ще продължи оният сървър, там беше, но трябва ще свършил. Сега ще играя този, защото другите са заети сега. Когато се освободят, ще дойда да игра с тях. Може би. Или пък не знам. Гласа ми, защото просто не... Защото ми стана такъв. Защото много крещях преди малко. Сега ще спрем да... Тя ще продължи. Това е първи епизод. И да. Не се чувам, защото не искам да говоря толкова много. Затова не се чувам. Затова малко понякога ще спирам да говоря, защото сам гласа ми ще изчезне скоро време. И сега ще снимам на Clash Royale. Които искат да се абонират за мен и да ме гледат. Аз ще снимам. Да. И сега отиваме да сажем камъка тук. Давай, сега, дай да започнем камък. Къде да вземем? Нали наблизо има камък, бе? Аз пък откъде да вземем? Виждаме, отиваме в камък. Ай, понякога няма за какво и за това също спирам. Ще чувам този епизод много тихо. И сега ще спра, докато изкопам 16 камък. Да, то беше вече почти забрано, затова ще спра, ще си направя работи и после ще отида сигурно към нас вода, не знам. Като убия прасето ще се... И да, не пускам забързан кадър, защото така. Малко конче. Аз просто сега няма да допускам забързани кадъри в клиповете. Ще бия, ще получавам корони, понякога няма да курям. Да. Това ще след няколко минути ще свърша. Мисля, че ще изкопам много, където стигна. И после ще свърша епизода. И мина, можем да изследваме, но нямаме кол. Затова... и намерихме. Вау, казвам се, че нямаме и намерихме веднага кол. Много кол, ще можем там ще се развиваме, докато не убия Ендър дракона. Поне ще видим дали ще е толкова дълго. Сега съм само някъде играти други. Ще видим.
Да, този епизод ще свърши след като гледам малко от мините. Сега ще си направя торчове. Берем кош, тук ще сложа торчовете. Така. Разгледаме. Много дупки надолу. Няма да говоря за малко. И вижте, голд! Намерихме злато преди да си намерим айрон. What the? Послязох твърде надолу, но не мирам. Но още не съм намерил айрон. Какво е това? Редстоун. Айрон няма никъде тук, за да мога да изкопам. Това, златото и редстоуна. Ще оставя тази пътека, защото после да мога да дойда и да изкопам златото. Да. Гласа ми е пресъхнал, само да ви кажа. Но няма да се качвам там нагоре. Връщам се по тази пътека. Айрон! Чудихме се къде има айрон. Ние намерихме на тавана. Как не съм го видял. О, леле, малеле! Ще го оставя за всеки случай златото за после. Сега ще разгледам за диаманти. Може би, ако сляза много надолу и пак намеря злато, може да почна нагоре. И сега ще спра. О, малеле, не исках да говоря, но зомби с опади. Тук се вижда спаунер. What the? Дай да видим, нищо, че копам първо. Искам да разгледам. О, айрон, супер, трябваше ни. Ще го забера, може би ще отида да взема златото и ще приключа този епизод. Дано да ви хареса. Всъщност ще отида, искам да разгледам тази част на мината. Ако тук спаунер, дяволите, ляти зомбита. Трябва да спра монстрите, защото не бягай. Бягам. Но умрях и това ще бъде за този епизод. Няма да продължа единствен. Чао! Дано да ви е харесал. Пръснете един лайк отдолу за забава и се